Здравейте, аз съм Елена. Благодаря ви, че сте тук. Днес ще прочетем заедно още една глава от книгата «Как да възпитаваме герои». Приятно слушане. Дисциплина. Възрастните са онези, които трябва да помогнат на децата да разберат какво е това лична дисциплина, а и да им обясняват нуждата от дисциплина. Ние не се раждаме дисциплинирани, на това се учим. Но личният ни успех в почти всяка област зависи от това доколко добра е нашата лична дисциплина. Децата трябва да отидат в училището с добро разбиране за това какво е дисциплина и защо, ако искат да постигнат нещо, имат нужда от него. Това върви заедно с добрите работни навици. Ако разберат, че могат да постигнат всичко с упорита работа, те ще се справят добре в живота. За съжаление, понякога на учителите им се налага да отделят време за обяснение и подпомагане на учениците да разберат защо дисциплината и упоритата работа са толкова важни, а това е нещо, което трябва да се научи още в семейството. Ако вие като възрастни и все още не можете да се похвалите с добра дисциплина, не се притеснявайте, никога не е късно да започнете. Важно е по време на този нов начин на организиране да се чувствате щастливи и радостни, че сте тръгнали по този път. Няма нужда да се чувствате виновни или да се срамувате от себе си, ако не можете да постигнете голяма дисциплина. Всеки има свое ниво, което го кара да се чувства в мир и хармония със себе си. Няма нужда да копирате това, което правят другите хора. Всички сме различни и това е най-доброто, защото имаме различни модели, които да видите и да се получите. Нуждаем се от добра дисциплина за толкова много неща в живота си. Ако спазвате диета, ако ходите на фитнес, ако искате добри резултати на изпита си, ако пишете книга, знаем, че във всички тези случаи трябва да показваме някаква практика повече от веднъж. Дисциплината е когато запазвате желанието и амбицията си отвътре за по-дълъг период от време или дори за винаги. Вижте всички тези балерини и фигуристи, на които толкова много се възхищаваме. Мислите ли, че имат добра дисциплина? О да, може да се каже, че тяхната дисциплина е желязна, като на шампиони. Постигането на такава дисциплина изисква известни жертви и самоограничения от всичко, което губи нашето време. Дисциплина е способността да правите това, което трябва да правите, за да постигнете онова, което искате да постигнете. И то да го правите и тогава, когато изобщо не ви се иска. Това е способността да се организирате по начин, по който ще постигнете целта си. Това изисква последователност, това е начин на живот, а не нещо, което се случва от време на време. Това е способността да планирате дните си по начин, по който всичко е свързано с дългосрочните ви планове, но да разпределяте работата за всеки ден по малки парченца. Трябва да си верен на мечтите си. В някои страни идеята, че трябва да имаш добра дисциплина, за да направиш повече и да успееш, е доста популярна и е част от културните традиции. Децата трябва от ранна възраст да се учат как да постигат тази лична дисциплина. Защо на някои хора им е трудно да се дисциплинират, но нямат нищо против да правят това, което някой друг им казва? Защото е по-лесно. Всеки иска да бъде мил със себе си, всеки иска да му е лесно. Да се дисциплинирате означава да поемете отговорности за живота си. Ако се откажете, трябва да обвинявате само себе си. Никой не обича да прави това. Много по-лесно да обвиняваме другите, че не ни позволяват да постигнем мечтите си. Как да се мотивирате и вдъхновявате по пътя към по-добрата лична дисциплина? Потърсете мотивацията в себе си. Най-добрият начин е да искате да видите себе си, подобрявайки се като личност. Имаме нужда от дисциплина за всичко, за да променим някои черти на нашия характер или да развием нови, защото това е много бавен и труден процес, изисква се постоянство и решителност за промяна. Мотивацията, която идва отвън, не живее дълго, защото не е част от нашата система от вярвания, не е част от вашите принципи. Потърсете отвътре отговорите вътре в себе си. Отговорите са там. Но трябва да бъдете честни пред себе си. Ако ви е трудно да намерите мотивацията за себе си, опитайте се да намерите добри модели за подражание, хора, на които бихте се възхищавали и се учете от тях. Дисциплината не харесва мързеливи хора, обичат родолюбиви и амбициозни. И така, амбициите и мотивациите, подобно на промените, могат да бъдат външни, това, което другите обществото искат и очакват от вас, и вътрешни, това, което вътрешният глас ви казва. Войниците, например, имат желязна дисциплина.
но тя не идва отвътре, не е част от вътрешната им мотивация. Те просто правят това, което им е казано. Те са опасни оръжия в ръцете на други хора, които ги контролират, защото могат да ги използват и за разрушителни цели. Практиката да останем съсредоточени и концентрирани за по-дълги периоди от време е част от добрата дисциплина. Не само да започнете нещо, но и да имате търпението да го завършите. Ако децата виждат около себе си примери на възрастни с добра дисциплина и трудови навици, те ще научат, че това е важно и ще се стремят да го постигнат. Моля, абонирайте се за моя канал и лайквайте, харесвайте видеята. Благодаря ви. Please subscribe to my channel and like my videos. Thank you very much.